Какви са мотивите за уволнението на шефа на ДАНС и нужно ли е предвид създалото се напрежение в общественото пространство? Коментираме сега с Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност. Добро утро! Добро утро! Да започнем точно с този актуален въпрос. Какви са мотивите за уволнението и отстраняването на шефа на ДАНС? Знаете ли, аз, идвайки към вашето студио, си мислих, че този разговор го водим при всяка смяна на правителствата. Колко шефове на служби ще бъдат сменени, кои, какви преназначения, назначения в администрациите ще станат. Това, което искам да кажа, за да не се създава впечатление, че едва ли не службите са разграден двор, че не се управляват правилно. Аз съм работил с Димитър Георгиев, познавам го. Изключително подготвен човек с визия. Човек, който е бил на различни управленски позиции, т.е. има капацитет. Сега много неща се изговориха. Включително за това, че ето, подал си молба за отпуск 5 месеца, наистина това е доста сериозен проблем. В администрацията, особено в такива служби, там е денонощна работа. Сега, дали само това е мотива? Честно казвам, аз се съмнявам. Както казах, но не е незаконно да се подава. Не е незаконно, но пак ще ви кажа. На тези позиции се взимат постоянно решения, постоянно се следи ситуацията, постоянно идват информации. Тоест, напускането по този начин, предполагам, че е било изтълкувано и от правителството новото, като нежелание едва ли не за работа. Но отново ще кажа, за мен това е по-скоро един повод, не е основният мотив. Какъв е основният мотив според вас тогава? Ами аз си мисля, че основният мотив е в създалата се цялостна ситуация на недоверие. На недоверие към предишното управление, на недоверие към служби. Ето излизат скандали с подслушвания. И едва ли не цялата дейност на службите се обяснява именно през тези негативни неща. Как незаконно са подслушвани политици, което абсолютно не е вярно. Службите са един механизъм за управление. Там се събира много информация. Нито едно управление не може да мине без анализите, които се подават от тези служби. Разузнаване, контраразузнаване и така нататък. Така че ние вместо да говорим за цялостната дейност на службите, да дадем оценка как службата е работила под ръководството на един или друг човек, ние тръгваме към едно нещо, което е очерняване, което е хвърляне на съмнение върху цялостната служба и целия сектор за сигурност, което е много опасно. Тези слухове, които се появиха в пространството, са свързани с подслушване на политици. Нека да поразсъждаваме малко. От една страна, логично ли е нашето ЦРУ, нашата вътрешна държавна сигурност, да подслушва актуални политици? От друга страна, демократично ли е? Подслушването, което не е направено по закон, естествено е незаконно. В този смисъл и подслушването на политици, защото са политици, това е абсолютно неприемливо. Категорично и ние всички трябва да застанем зад необходимостта от една проверка. Имам преди цялото общество, журналисти, неправителствени организации. Това не трябва да излиза от нашето полезрение. Това са принципите на демокрацията. Така че ние трябва да знаем какво е станало. Има ли наистина, защо е станало и най-вече какво трябва да направим. Знаете ли колко органа следят за това има ли подслушване незаконно? Колко не. Са тези органи? Значи, първо искането за подслушване се изготвя от определена служба. Първия контролиращ орган е шефа на тази служба, да провери дали има... След това имаме съдебен контрол. Съда трябва да провери кой ще бъде подслушван, с какви методи, за колко време, по какво наказателно дело и така, или разследван. Защото подслушване се разрешава само за доказателства, добиване на доказателства или за предотвратяване на тежки умишлени престъпления. Значи до тук имаме два органа. След това имаме бюро за контрол, имаме парламентарна комисия за контрол, имаме прокуратура, която също контролира. Извинете, защо този разговор ние го водим всеки път? Значи има нещо, което трябва да се направи и според мен най-важното е да видим дали може да променим системата за контрол, така че да не се съмняваме в това, че може да има незаконни действия. Сега казахте, обаче... Да, само да уточним, защото много ми интересно ми стана как класифицирахте контролните органи. Казахте предотвратяване на
конкретни противозаконни действия. Точно така. Може ли по един такъв случай, който е вървял, покрай него да са така станали любопитни допълнителни телефонни разговори? Нека така да го кажем, което да разтревожва всички. Възможно е. Наистина, това е може би една от слабостите на нашия закон и вече новото Народно събрание много сериозно трябва да се задълбае именно в това как тези контролни органи функционират, до какво може да достигнат те в своите разследвания, защото в интерес на истината някои от органите до голяма степен формално подхождат. Според мен трябва да се засилят функциите на Бюрото за контрол и то да има възможност наистина да види за всяко едно дело, за всеки един конкретен случай какво се прави, срещу кого, кой е бил там. И другото нещо, което също е важно, не трябва да излизат в публичното пространство някои от тези резултати от записвания или други специални разузнавателни действия, средства, но това също е въпрос на законодателство. Може да се направи, стига да има политическа воля. Има ли служебното правителство в тази връзка? Има ли служебното правителство лостове, по които да разследва? Дали всъщност е имало подслушване на политици? В известен смисъл да, и по-специално там, където се касае за дейността на Министерство на вътрешните работи, органите на МВР, които могат да разследват и да проверяват. Министерство на отбраната за служба военно разузнаване. Но аз пак казвам, ние имаме толкова много контролни органи, че не само правителството може да провери. И наистина ние трябва да знаем какво е станало. Ще разберем ли накрая какво е станало? Дълбоко се надявам, защото тези служби, тези структури, те служат на държавата. Много е важно ние да знаем, че тези служби, и да нямаме съмнение, че тези служби служат на политици или на бизнеси, защото и това го има. Това съмнение, нека да го кажа. Така че отново много е важно да се помисли за целия сектор сигурност. Новото Народно събрание трябва да прегледа задължително законодателството, да се види колко ефективно действат, какъв контрол се осъществява. Вижте, ние като че ли имаме така, в нашето съзнание мисълта за държавата като нещо, което управлява. Ние нямаме мисълта, че държавата служи и че държавата дава една услуга. Това също трябва да се промени и то ще стане отново въвеждане и стриктно спазване на принципите. Да не се назначават наши хора по политическа причина, по друга причина. Да се изкарват възможно най-добрите. Защото всеки един, който е назначен случайно, по случайен принцип, той се счита лоялен не на службата, а на този, който го е назначил. В тази връзка ще си позволя да цитирам служебния премиер Стефан Янев, който заяви, че поведението на Димитър Георгиев е създал прецедент, с което е накърнил престижа на службата и е създал основание да се смята, че действията му са политически мотивирани. Може би това е впечатлението на премиера от тази дългосрочна отпуска, която е взел. Това е формална причина. Нали? Защото закона за ДАНС много ясно изброява мотивите, по които може да бъде освободен предсрочно един председател. Идеята на законите е, че тези хора, ръководителите на служби, те са независими от политическите промени и затова те са с мандат 5 години. Затова има строго определени критерии, по които могат да бъдат освободени. В случая се използва това като мотив. Как ще коментирате изказването точно на Димитър Георгиев, че ако имаш шапка, защо имаш шапка, ако нямаш шапка, защо нямаш шапка? Възможно ли да се тълкува по този начин това действие като търсене на повод, уронване на престижа? Отново ще кажа, това е интерпретация на всеки един, който има правомощия по назначаване или уволняване. За мен по-важното е службите да се стабилизират. Те работят добре, когато са в едно равновесно положение. Когато започнат политически игри, се създава дестабилизация. Да, тук въпросът е как ще се стабилизират, как ще се стигне до тази стабилност? По много лесен и прост демократичен начин. Първо, абсолютно спазване на законността, на законите.
Слава Богу, ние имаме добро законодателство, уреждащо целия спектър, целия сектор за сигурност. След това ние трябва много ясно да поставим и да знаем мястото на тези служби. Ето казвате тайни служби. Но тяхната дейност трябва да бъде много добре контролирана. Нали, трябва да има баланс, но трябва да се знае, че има кой да провери, да бъркне на най-дълбокото, така че да няма и съмнение, че може обикновен гражданин, политик или който е да било, да бъде незаконно разработен. Контрол. Контролните механизми задължително трябва да се допълнят, преработят и тогава ще имаме едни добре работещи служби. И естествено, ще винаги има връзка между политиката, защото политиката определя на къде да работят службите. Това ще да ви попитам. Вчера при среща на Бойко Борисов с млади активисти на ГЕРБ, той в едно изказване се хвана на бас, даже го видяхме в репортажа, че няма повече да има руски шпиони заловени в нас. Как да го тълкуваме това? Нека да отговоря по този начин. Взимане на решения за шпиони или изгонване на дипломати се прави на най-високо политическо ниво. Това е политическо решение. Не е решение само на служител на една служба. Това е първото. Второто. Отношенията на една държава спрямо друга по никакъв начин не се лимитират само от изгонване на дипломати и така нататък. Това са политики, това са всякакви други отношения. Знаете ли, тази наша двойственост в стратегическите направления като че ли се отразява на много политики, включително и двойственост по отношение на Русия. Аз ще ви кажа един пример. В НАТО съществува една неформална група, която се занимава с въпросите на сигурността в Черно море. Знаете ли кои държави са там? Там са Турция, Румъния и Полша. България няма. Значи ние заради ето такива съмнения за двойственост по отношение на Русия, за някаква нестабилна политика, сме изключени даже от неформални групи. Те нямат отношение към решенията на НАТО, но това е показателно. Така че ние много добре трябва да си подредим първо вътре къщата, да определим приоритетите, стратегиите. Оттам нататък службите ще знаят как да работят, по кои направления да работят. Ето това е нещо, което все още предстои да бъде направено. В тази връзка до какво доведе шпионския скандал от нас? Какво ни показа? Шпионския скандал показа няколко неща. Първо, че чужди служби, в случая руски служби, работят на територията на България. Естествено, това е в противоречие на международноправните норми. Второто нещо, нашите служби имат капацитет да разпознават такива действия. И другото, което за мен е много притеснително, че има български държавни служители, и то в служби и в министерства, които са готови да работят за чужди интереси. Било то за пари, било то по някакви идеологически или други съображения. И аз не веднъж съм казал, ние трябва да имаме един много добър одит на това какво е станало в Министерство на отбраната и в военното разузнаване, защото там бяха разкрити българи, които работят или са се поставили в услуга на чужди служби. Имаме ли такъв одит? Аз нямам такава информация, но ние трябва да разберем къде е проблема. Дали проблема е личностен, дали имаме пропуски в подбора на хората, дали имаме пропуски в това как се процедира и как се обработва чувствителна секретна информация. Оттам нататък вече ще бъдат взети съответните решения. Този шпионски скандал не показа ли точно това, че има пропуски? Да, естествено, щом има още повече организация, това означава, че някъде е направен пропуск. Дали е неглижиран? Имайте предвид, че всички служители в службите, в министерствата от националната сигурност минават всяка година на проверка, така да се каже. Допускате ли, че може да не е неглижиране? Една такава проверка, които казват, че дотино се случват. Това вече ще бъде прекалено срамно за нашата национална сигурност и прекалено, как да го кажа, прекалено голям пробив. По-скоро това са индивидуални някакви решения на определени хора да се поставят в услуга на чужда държава. Но аз не изключвам да има, как да го кажа, някакви чувства, някакви идеологически нагласи в определена част от хората, които работят в националната сигурност, която ги прави по-уязвими на такива деяния.
имиджа на нашата сигурност? Защо си говорим отново в телевизионно студио, в политически различни катаклизми за такъв тип подслушвания, шпионски скандали? Докъде ще доведе това? И в крайна сметка не е ли имиджа на нашата сигурност увреден по този начин само? До известна степен ние сами го увреждаме, но пък от друга страна това е добре, че се говори. Трябва да има чувствителност от обществото. Значи ние не трябва да кажем, някой не си спазил закона, някой нещо направил. Вижте в другите демократични държави какво става. За най-малкото нарушение министър си подава оставка. Вие споменахте примерно ЦРУ преди в началото на Данс, аз ще ви кажа, да, понеже това са условни така паралели, но примерно шефа на ФБР, той е 10 годишен мандат, той почти не се сменя. Нали? Но докато не си изкара мандат. Защото ФБР работи по въпроси на вътрешната сигурност. Шефа на ЦРУ, напротив, много често се сменя. И особено, когато има смяна на правителство, защото това е инструмент за правене на външната политика. Всеки идва с някакви... Всеки президент американски. Сега, в нашата страна е малко по-особено, но за мен също много важно е да има принципност в назначенията, да се спазват законите и естествено да се стремим максимално тези служби да са независими от политическите игри. Не може ли това да се постигне, да бъдат независими сякаш? Много зависи от политическата воля на тези хора, които ще дойдат, които ще правят политиките в Народното събрание, в министерствата, министрите. Трябва да се промени и нашето отношение към държавата. Ние не трябва да оставаме с... не трябва да имаме съгласие, че някой се назначава безпринципно или пък се уволнява безпринципно. И това трябва да се гради. Така действа демокрацията. Много благодарим за тези коментари. Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност. Говорихме за законността, вътрешната сигурност и тайните служби, които трябва да останат тайни.